Как би описала твоите картини с една дума? Цветни. Защо рисуваш цветя? Рисувам цветя, защото така не увяхват, както е казала Фрида Кало, вечно са живи и мога постоянно да им се радвам. Имам носталгия по миналото време, обожавам периода от 60-те години насам и затова част от картините ми са свързани с този период. Както виждате, картината, която е зад мен, се казва Ретро мечта и тя е свързана точно с този период. Затова изобразява тези ретро елементи, които съм включила и е една от моите любими. Какви са най-големите ти мечти, свързани с рисуването? Искам да имам собствена галерия. Какво би препоръчала на хората, които искат да си купат картина, но не са сигурни коя ще отива на техния дом? Хората, които искат да купят картина и се колебаят коя да изберат, би ги посъветвала да послушат сърцето си и да купят тази, която ги е привлекла още от пръв поглед.